Здравейте, любители на красотата и на Иван! Здравейте, скъпи мои абонати! Това видео ще е за моята първа поръчка в кампания 11-2019 година. Пожелавам ви приятно гледане! Кампанията ще продължи до 14 август. Поръчката ми е голяма, тежка, така че ще гледам да съм по-бърза. И така! Най-голямото, това е 700 мл от шампуан на Naturals, който е 2 в 1. Той е шампуан и балсам, той е с витаминен комплекс, с грейпфрут, с маракуя и прави косата копринена, гладка и мека. В тази кампания има една много хубава оферта, че душ геловете 500 мл са по 3 лева и 20 стотинки с поръчка на друг продукт. И ето това е един от последните ни душ гелове от Infusions Collection. Това е Zen, който е с аромат на мандарина и жасмин. Прекрасен душ гел, препоръчвам го горещо. Също така имам поръчани и душ гелове, които са кремообразни. Това е маргарита, портокал и праскова. Те са от коктейлната колекция. Тук имам два броя. Също така и един мъжки. Този може би е най-хубавия, най-изразителният така мъжки аромат, който е мандарина и черпипер. Той е душгел. Тъмен на цвят и с много хубав аромат. Друг душ гел, който имам поръчан, това е 500 мл Extreme, който също е с грейпфрут, но е с кедър. Грейпфрут всъщност беше шампуана. Друг голям обем, който имам, това е един шампуан от серията Advanced Techniques, който е за обем. Мисля, че за обем беше. С хиалурон и с пептиден комплекс. 500 мл. Имам поръчани ароматни комплекти. Първият от тях, това е Incandescence. Три продукта. Мисля, че бяха на цена около 26 лева. Първия Incandescence. Продължава да идва без целофан. Също така към него има и лосион за тяло. 150 мл. И мини спрейч. Мъжкият комплект Individual Blue е от аромата. Туалетната вода 100 мл. Тук вече имаме измиваш гел, който е за тяло и за коса. 250 мл, доста е голям. И ролонче. Това е мъжкият комплект. И имам поръчен един много сладък комплект. Frozen, който е... Това е шампуанчето, което е с Елза. Знаете, че картинките тук са си оригинални. От филмчето на Дисни. Това е сътрудничеството на Иван с тях. Ето я и Ана. Ана, която е на душгела. И също така в този комплект влиза и парфюмчето. Това го искам по-отблизо да ви го покажа. Вижте колко красива опаковка. Прекрасна е. Без целофан е. Няма да го отварям. Виждали сте го в каталога. Просто прелест. И последното нещо, което имам от тези душ гелове шампуани, това е един много хубав
лосион за тяло, йогурт с ягода и бял шоколад. Той има много приятен аромат. Опаковката е 200 мл. Поръчах си новият дамски аромат стамина. Двата аромата са за тези, които много спортуват, много енергични са, предимно млади хора. Ето как изглежда шишенцето. То е 75 мл. Виждате каква хубава капачка има. Пулверизатор. В случая е дошъл отзад. Приятен розов цвят. Ароматът е на малина, на грейпфрут. Поне аз това усещам. Според мен е подходящ да се нанася през целия ден. И тук се надявам да спечелим тези, които обичат да спортуват. Имам поръчен крем за лице от серията Nutra Effects, който е с озаряващ ефект. Отдавна не съм имала такава поръчка, но преди това беше продукт, който много се харесваше. Ще е тук при слънчевите неща ще. Крем за ръце с какаово масло за суха до много суха кожа. Също така спрей за коса за обем. Това е един много хубав продукт. Моята приятелка е много доволна от него. Така, сега малко по-други неща да ви покажа. Имам поръчан един тример. Той идва в такава кутия, но понеже аз за нова година го купих, мога да ви го покажа. Ето го как изглежда. И погледнете как работи. В смисъл, само отвътре се върти, отгоре няма никакво движение. Това е направено с оглед безопасност. Работи с една батерия. Чакай да видя. Нормално. Хубав продукт е. Надявам се да са доволни от него. Имам поръчен също така комплект, който е с перли и с щетка за лице. Перлите са бронзовите, които миналия път ви показах. Те са на моята колежка, която ги харесала на приятелката си. А това е четката. Аз в интерес на истината очаквах, че четката ще бъде от скосените. Имам позволение да го отворя, разбира се. И ето е как изглежда тази красота. Така изглеждат много фини косъмчетата и се надявам, че ще бъде хубава тази четка. Надявам се да й хареса. Офертата е сравнително добра според мен. Да го отрезах. Друга една четка или по-скоро шпатула е тази, която е за нанасяне на маски. Не, я мислих да отворя, но всъщност ще ви покажа моята. Тя изглежда ето по този начин и е страшно удобна за нанасяне на маски. От Anio. Сега е щогода на добра цена. Имам поръчани тези симпатични балсамчета. Това е с емолиенти. А другото е познатото ни с жужуба, което сега е в друга опаковка. Няколко вида опаковки има тази година. Имам поръчан също така и коректор от Color Trend. За съжаление имаме разминаване в цвета и сега може би трябва да го връщам, защото този е светлия. А момичето искало тъмния. Друго, балсам за устни, който е с
какаово масло. За него не съм питала дали мога да го показвам. Color Trend коректора. Офертата беше за два продукта, така че взехме един такъв лак. Disco Green. Много ми е интересно как изглежда. Ау! Ето това е лака. Той наистина сякаш е такъв диско. Виждате колко блестящи частици. Има най-различен цвят. Сини, златисти, сребристи. Много е интересен. Да си призная, на мен ми харесва. Те са 4 цвята от тази серия диско. Ами, като почнах с лаковете, да продължа тогава. Този път имам доста поръчки за лаковете, които са с пясъчен ефект. Ето това е първият. Diamond. Diamond е средният цвят. Сега снимам на изкуствено осветление и ще бъдат още по-красиви. Следващият цвят е този. Той като че ли най-така ми стоеше далече от пясъчните, но пък в случая виждам, че когато се нанесе, вече си стои както трябва. Не ми се иска да скрия Елза и Яна. Ето така ще ги сложа. И третия цвят, който имам от пясъчната колекция, е Pearl. Трите цвята, виждате колко са красиви. От първо даже имам два поръчани. И ето ги. Красота. От лаковете имам поръчан също така, разбира се, топ лакът. Имам поръчана и терапията 7 в 1. Надявам се, че ще е ефективно. Сега, отнетната оферта за представители се оказа, че все още се предлагат два нюанса, които моите колежки много бяха харесали. И сега ще ги зарадвам. Те са от холограмната серия. И ето го, холограмния лак. Вие сте ме виждали с него, аз често ходех миналата година. И другият е космическият. Те са много трайни, блестящи, просто за лаковете, само суперлативи. Така, това са лаковете. Отнетната оферта също така за представители. Имам поръчан и този пръстен, който е за телефон. Аз страшно много харесвам него. И ето да ви покажа на предишния си телефон как изглежда. Така се върти. Може да се слага така и да се гледа. Може и така да се слага. Много удобно. Ето така го държиме, за да не си изпуснем GSM-а, когато примерно тичаме за превозно средство или нещо от сорта. Така, какво имам още? Имаме нанокто резачка. И имам два молива. Единият е Sugar Plum.
Ще направя сводж. Ето този цвят. Той е от блестящите. Много е красив, според мен, така в лилавата гама. А другият е много интересен. Той е Aqua Sparkle. И съответно е син на цвят. Ето го как изглежда. И двата цвята са много красиви. Нашите моливи, т.е. моливите на Иван са много хубави, не се размазват. Много са ефектни. Така, последното, което мога да ви покажа, всъщност е да посъветвам представителите, че цените на мострите са добри сега. Ето това са мостри на крема и гела от следващия път от новата серия Ageless на Nutra Effects. Извинявайте, още малко съм болна. И също така имам и мостри на новият аромат. Тъй като знаете, че аз закупих TTA Celebrate Данския и с него има 5 мостри. Така, мисля, че това е всичко по поръчката ми. Следващия път ще ви покажа също отметната оферта. Ето този кухненски комплект, който го има и в следващия каталог. Но в някое следващо видео ще бъде. И така, това беше всичко по поръчката ми. Благодаря ви за вниманието. Споделете ми на вас кои са ви любимите продукти от компанията. Също така, разбира се, да ви напомня, че вече съм координатор, че събирам екип и тези от вас, които харесват продуктите на компанията, още не са се осмелили, нека сега да се осмелят да станат представители. Обадете ми се, пишете ми, за да бъдете в моя екип, за да бъда аз човека, който ще ви съдейства, който ще отговаря на вашите въпроси. Освен това, както знаете, за първите трима ще има и награда, както и за още един. И така, пишете ми, регистрирайте се при мен, възползвайте се от отстъпките, от подаръците. И да ви пожелая приятна вечер, хубав ден и до скоро!